Здравейте, аз съм Криси и днес ще готвим вкусна мусака. Ето ги нашите продукти. Изсипваме нарязания лук, който ще запържим на тигана. Разбъркаме лука с дървена лъжица, като внимаваме да не сгори. Ако е нужно, си добавяме още малко олио. Добавяме моркова и чушката в тигана. Аз малко разсипах, но ще се почисти. Разбъркваме зеленчуците, докато мекнат и лукът стане прозрачен цвят. Поръсваме щипка сол. В друг тиган слагаме кайма, която ще запържим. Разделяме каймата, докато я разбъркваме. Добавяме и червения пипер. По принцип се слага черен пипер, но ние не използваме заради Бориса. Смесваме всичко заедно при каймата. Добавяме доматеното пюре, което ще разбъркаме с зеленчуците и каймата. Към вече нарязаните на купчета картофи добавяме всичко, което пържихме досега. Разбъркваме всичко хубаво, като добавяме щипка сол. Заглаждаме хубаво всичко в купата, за да има поравно навсякъде. Наливаме чаша гореща вода до нивото на плънката. След това слагаме във фърната на 200 градуса за половин час. А сега нека направим заливката. В купичка изсипваме 2 яйца, които ще разбъркаме. Добавяме и киселото мляко. Ние използваме домашно кисело мляко, което мама е заквасила. Поръсваме щипка сол. Добавяме брашно и разбъркваме до еднаква смес.
Поръснаме чубрицата, с което нашата заливка е почти готова. Използваме цялата заливка, която да покрие всичко, което сме сложили в купата. След като разтелим хубаво плънката, слагаме отново във фурната за около 15 минути. Ако ви харесва това, което правим с мама, не забравяйте да ни дадете палче!